Здравейте! Видях, че много от вас искат да си махнат дневника във Facebook. И мисля, това се махвам. Влезте в Google и пишете това, нали, Timeline Remove и цъкате на този линк. Ще дам, нали, там. Сега ще ви кажа на кой линк. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 линк. И да ви излезете това, тази страница timelineremote.com и тук има стъпки. 1, 2, 3. Цъкате на Click Here. Аз това го имам така, че няма да го имам. Айде ще ви покажа. Напред. Ето това. Добавяне. И ето. Разширението е какво се добавя към Chrome. И тук се избирате на какъв браузър сте. Internet Explorer, нещо си, Google Chrome и Mozilla, Firefox. Аз бях на дневник и си го махнах. Опитайте го, ето това е. Да, ето това е. Така имате дневник, така нямате дневник. И това е всичко от мен. Аз някак да ви го покажа, защото в момента нямам дневник. И да, така. И това беше всичко от мен. Надявам се да ви помогна. Този сайт ще го сложа в описанието на клипа. Като ви излезе, това трябва да ви излезе. Click here. Save, нали, тук да ви го показах. И тук трябва да ви излезе това. Тази малката иконка. И това беше всичко от мен. Пробвайте го това. На мен ми стана. Това е. Чао!